Обичах живота си преди болестта, обичах и нея. Не мечтаях за съвършено начало. Обичах Иван без страх. После дойде диагнозата като гръм и отнесе всичко познато със себе си. Дните след диагнозата не знаех какво да правя и как да се държа. Празна стая, тишина. Първите дни се изгубих и плачех тайно. После започнах да се боря. Ако бях аз на нейно място, дали щях да успея? На един свещен боец. Още не съм забравил страха и може би не искам. Ще оцелее ли? Ще го боли ли? Ще ни има ли? Зави се с любовта ми. Лъчезар беше до мене, за да ме събира. Държах ръката й в болничната стая, надявайки се да й предам цялата си любов. Едно перо ни гали. Бяхме заедно преди болестта, ще бъдем заедно и във всяко утре. Перо